Това е мястото. Блок в Младост 1, Софийският квартал Младост 1. Получили сме сигнал за съмнителен трафик в интернет. Голяма вероятността сигналът да е достоверен. Остава да проверим. Момчета, най-напред да разберем, че всичко и за публиката е важно, всичко е законно, което се прави в този апартамент в момента, нали? Абсолютно, да. Доколкото ми е известно. Час и половина филм, документален за Балканската война. Това е страшно амбициозен проект. Как започнаха нещата? Все логично да ви попитам. Един от продуцентите. Да. А проекта да се направи такъв филм тръгна от разговор с студенти от Софийския университет по история. Говорихме си колко хората не са запознати от това какво се случва в момента. 2012 година се навършват 100 години от Балканската война. Война, която е направила и променила много неща в военното дело, в самосъзнанието на българина, границите дори на Балканите. Тогава България има един огромен подем, който и икономически, и самосъзнанието на всеки един българин, от професора до обикновения селянин, който си гледа животните. И затова решихме, че трябва да се направи нещо подобно, нещо, което всички да разберат каква е годината. Филма става така. Обаждат се продуцентите и казват, има идея да се направи филм за годишнината от Балканската война. Може ли да го направим, технически как е възможно, колко ще струва, колко ще са разходите, бла-бла. Националист си пада малко от гледна точка на това, нали, че се опитах да поживея малко в чужбина, но просто България си ме влече. Къде? Ами бях на бригада в Щатите, останах малко повече лужи през лутите Щати. За съжаление, на мен не ми хареса. Самите хора ми харесаха. Българите са много по-тъпли, много по-гостоприемни хора. На американец ми спореше, че 19 часа било нормално се работи на ден. Добре, ма нали имаме една такава национална гордост, а някой казва верно, че е мит, че сме били много трудолюбиви, най-трудолюбивите на Балканите. Съдейки по Балканската война, сме били доста трудолюбиви. Да. В интервютата, това, което казват специалистите по периода и по войната, всъщност българската армия свършила невероятни неща за отрицателно време. Да, това е малко по-различен вид труд, съгласен съм, но не е труд. Може би това, което също се пропуска да се каже, макар че той е известен факт, че има силен натиск от страна на обществото върху правителството и дори върху цар Фердинанд да предприема тази война. Както един от министрите тогава се изразява, който в навечерието на войната прави една обиколка из страната, той казва така, навсякъде хората очакват войната. Те знаят, че това е една работа, която трябва да се свърши. И колкото по-бързо се свърши, толкова по-добре, защото те тогава ще могат да се заемат с други дела. Интересно ми, това е някой тук от присъстващите, който има предци, участвали в Балканската война, загинали или оцелели? Бащата на прадядо ми. Значи прадядо ми. Трябва да се казва, той е оцелял, бил се. Това, което знам, че се е бил при Одри. Това съм чувал от покойния ми прадядо, който почина в средата на 90-те и той е разказвал какво баща му е разказал. Всъщност, а по майчина линия, пак прадядо ми, който съм виждал веднъж или два пъти, беше запазил саби и ножове, които са били в войната. Те се изгубиха. Моето мнение лично е, че абсолютно всеки българин в момента има кръвна роднина, който е участвал в Балканската. Над 600 000 българи се бият в Балканската война и просто е неизбежно да, не да нямаш... Просто ние не знаем. Възможност да има. Това, което ние правим, ние закъсняваме. Ние изоставаме, защото в Турция, това, което момчетата казаха продуцентите, в Турция има държавна политика за възстановяване на историята така, както турското общество и турските историци я виждат. Ние, било по политически, било по някакви други, примерно, слабо организационни причини, не правим това нещо на държавно ниво.
Това се прави на ниво ентусиазъм, на ниво фенове на българската история, на ниво хора, на които им пука за това, което се е случило при историята. Филма има няколко изключително интересни разказа, които са напълно достоверни, това сравнително лесно може да се провери. И тук няма пропаганда, националистическа пропаганда, това е просто история. Филма трябва да се види, филма е продукт на българи за българи и показваш какво са правили българите преди 100 години и колко е велико делото им, как е описано през очите на чуждестранните кореспонденти и как ние трябва да се учим от това, от нашите прадеди. Преди 100 години хората са се поздравяли с честита война. Те са отивали на война като на сватба. И ние в момента се опитваме с този филм да покажем духът на това време. И колко щастлив е бил народът, че отива да освобождават другите българи. Българите зад граната. Хора от малото поколение, вероятно, не всички знаят какво представлява Балканската война. Ако искате да научите какво представлява Балканската война, ако искате да видите как 5 души правят един филм, гледайте филм. Благодаря ви. Благодаря ви, приятели. Говоря за публиката в студиото. Надявам се, че мога да ви наричам така. Приятели, благодаря ви всички, които бяха с мен и моите гости и с групата и с всички нашата екипа на Неделя по 3 в този час. Надявам се, че не ми се разсърдихте за малката измама с журналистическото разследване, която всъщност беше автоирония. Аз се шегувах със самия себе си. Това, което е важно, е сериозно и е истина, е, че тези хора са направили наистина почти двучасов документален филм за Балканската война с средства, дадени от ентусиасти. Така че мога само да кажа, филма сигурно скоро ще може да бъде видян от широката публика, иначе премиерата му на 5 октомври в Евросинема мина при изключителен интерес.